града се промени, стана по-разпознаваем на европейско ниво, нека да кажем, стана по-познат. Разбира се, с условността, че града е жив организъм и процесите трябва да продължават във времето. Никога нищо не приключва. Стана по-разпознаваем. Културните събития като ниво и като брой се повишиха. Истината е, че така, колелото бе доста силно завъртяно в годините от 12-та, 13-та и 15-та с тази нормативна база, която в Общинския съвет бе приета, бюджета за култура да се увеличава с всяка изминала година. Така че имаме един по-голям магнитуд на събития, по-голяма динамика на събитията, по-голяма възможност за културния сектор в града първо да има финансовото спокойствие, че може да твори и разбира се да повишава качеството на културните събития, което пък да води до повече туристи в нашия град. Именно тази ежедневна работа, именно това всяка година да се организират нови събития, да се откриват нови обекти, именно това вече трайно постави Пловдив на картата на европейската култура, но най-вече на европейския туризъм. Пловдив стана разпознаваем в Европа. Това е един много такъв дълъг процес, който изисква последователност и изисква известна симбиоза, градът ти да предлага и много хубаво събитие с прекрасен музей, който ти да компилираш, в последствие да отидеш след събитието на музей, хубав ресторант, в който после да ядеш, хубав хотел, в който да отседнеш. Хубавото е, че на края на годината ние имаме една ясна отчетност. Ние сме град, който постоянно работи с Националния статистически институт и вижда всъщност през годините какво се е променяло като брой реализирани нощувки, брой хора, приход от реализираните нощувки и можем да кажем, че тези резултати са твърди и ние знаем, че те са реални и са истински. Ние смело може да кажем, че в Пловдив т.е. имаме 700 хиляди туристи годишно, от които по-голямата част са чужденци и те преспиват в Пловдив. Което е добре на фона на това, че ние имаме една леглова база от 10 000 легла. Тя е пораснала. 2013 година, понеже от любопитство гледам, винаги през годините ГЕРБ управлява Пловдив от 2012 година, гледам как се е променял въобще ръста на туризма в града. Специално от гледна точка на легловата база, ние сме стартирали мандатите на кмета Тотев 2012-13 с около 4000 легла и ние прогресираме до 10 000 легла. Това показва всъщност, че легловата база се увеличава. Всъщност ти за да имаш много туристи, трябва да имаш къде те да останат. Така е. Само целият народ и цялото общество заедно, когато имат ясно начертани цели, могат да постигнат промяна в държавата и обществото. Няма как да се постигне промяна в общество и държава с омраза и с агресия. Това може да се постигне само с съгласие и с много труд. Ние търсим бързи резултати, не желаем да си кажем, че всъщност са ни необходими много дълги години, много упоритост и много труд и много единност, за да направим България такава каквато е. Няма как да имаме България каквато искаме да бъде в кратки срокове и когато напред излизат кресливи бездарници. Кресливите бездарници всъщност доминират в българското общество, съответно доминират и в българската политика. Това са хора, които нямат ни най-малка представа какво и как трябва да се промени. Днес ние имаме българска държава, свободна, може би, но не знаем какво да правим с нея. Здобили сме с това и ние нямаме представа на къде да го водим и как да го водим. Загубили сме умението да се самоуправляваме. Именно раздробяването на обществото, липсата на социална структура, липсата на авторитети води до това ние да имаме като държава това, което е в момента и от което ние всички сме недоволни и да сме гневни. Но когато ние сме гневни от държавата, много добре трябва да осъзнаем, че ние всъщност сме гневни от себе си. Защото държавата е отражение на хората. Каквито хората, какъвто народа, такава и държавата. Да се прекрати веднъж завинаги това, което имаме като начин на мислене. Да минем лесно, бързо, тънко, без да носим отговорност. Точно това мислене у нас в българите съсипва нашата държава и нашето общество. Не е необратим процеса, напротив, изключително обратим, защото хората ги има. Доколко тази индустрия е съсредоточена на територията на община Пловдив и доколко тя е всъщност по-скоро в съседните общини? Защото в Пловдив по-скоро това, което движи икономиката, е строителството. Местните предприятия са продукт на
наистина български предприемачи. Това са обикновено семейни компании, които са стартирали в много случаи от нулата. Намерили са своите клиенти, растяли са органично, не са големи. Нали? В големия случай това са предприятия до към 100, 150, 200 човека. Не говорим за някакви хиляди. Но пък са много и са гръбнака на тая икономика. Вие сам казахте, че това е добре полезно за икономиката. Аз напълно споделям това мнение. Да. Много полезно и те правят обикновено по-сложни продукти, по-инженерни продукти. Обикновено имат конструкторски отдели. Обикновено поддържат и екип, който е с висока квалификация. Нали, работят в партньорство с университетите. Това нещо при един чужд, все още при профила на чуждия инвеститор, това нещо още не се вижда, не е изявено. Нали, разбира се, тези, които имат голямо присъствие, като Липхер, като Шнайдер, разбира се, те вече се чувстват като местни, те вече се чувстват като домаси. Така е факт. Нали, но има голяма разлика между една инженерингова компания, която е била стартап български и която е просъществувала и оцелява и се е развила, и едно предприятие, което малко или много е просто подразделение на един голям конгломерат. Нали, и от двете има нужда икономиката. Просто не трябва да преекспонираме ролята само на едните. Видно от целия ни разговор става въпрос, че Пловдив е достигнал, индустрията в Пловдив, икономиката на Пловдив е достигнала едно много добро ниво, но тя ще продължава очевидно да се развива. Тук е много любопитно какви препоръки бихте отправили към община Пловдив, за да може да отговори на това предизвикателство. Изненадите понякога са лоши, нали, като трафика, като мръсния въздух. Има предизвикателства, но понякога изненадите са пък и добри. Просто градът трябва да остане отворен към света и общината има ключова роля в това. Вие, за да се справяте като районен кмет с всички тези проблеми, с какъв бюджет разполагате, който ви е отпуснат от кмета на община Пловдив? За последните 2 години това, което всяко интервю, което съм давал, съм споделял, е, че бюджет е изключително недостатъчен. Първо, от гледна точка на това, че ние нямаме самостоятелността, която е необходима в едно районно кметство, за да можем сами да си определяме бюджета от гледна точка на приходи и на разходи, т.е. цялата събираемост на всички приходи, които постъпват в районното кметство, постъпват след това веднага директно в голяма община, което след това, както знаете, през общински съвет и през решение на община Пловдив се делегират бюджети на районите. Тук е големия проблем, че всъщност тези бюджети се делегират не по обективни критерии, а по субективни такива. Тъй като обективен критерий какво може да бъде? Население, инфраструктура, площ на района, особености, специфики и така нататък, което всъщност да определя какъв трябва да бъде бюджет и той да бъде обвързан с нуждите, а не да бъде обвързан с една субективна оценка. Последните 2 години, за съжаление, в район Тракия бюджетът беше изключително скъден. 24-та година разполагахме с 800 хиляди лева, 25-та година разполагахме с 500 хиляди лева, сега 26-та, поради изтечение на обстоятелства, липсата на държавен бюджет, все още няма районен, така че очакваме да го видим. Надяваме се да расте нагоре, не надолу. Всъщност, огромна част от тези средства, които идват от голяма община, те са за издръжка на администрацията. Капиталовата част на бюджета, тази сума, която споменах, тя е крайно недостатъчна, тъй като по наши изчисления, по наши проекти бюджети, които слагаме всяка календарна година, сумите варират в милиони и тук говорим за десетки милиони, ако говорим за решаване и справяне до някаква степен с проблемите, които възникват в района. Тъй като мога да ви дам за пример сега му булевард Цар Симеон, околовръстният път на Тракия, така по-известен в района, само неговото преасфалтиране е в рамките от 3 до 5 милиона лева или вече може да кажем 2 или 3-4 милиона евро, в зависимост от това дали ще се прави основен ремонт или няма да бъде основен ремонт. Сам може да си изчислите дали с такъв бюджет за колко години ние можем да преасфалтираме този участък. Разбира се, нещата по някой път не трябва да стават наведнъж, но дори и поетапно трябва да има един общ план, обща визия, как да вървим напред, както и за район Тракия, така и за целия град. Да планираме булеварди, да планираме отсечки, ако нямаме възможност целите да ги преасфалтираме, но в рамките на всяка година гражданите трябва да виждат, че има някакво развитие, че има някакво подобрение. За съжаление мога да кажа, че от гледна точка на инфраструктура в район Тракия в този мандат няма особени подобрения. Пак казвам, поради
малкия бюджет, с който ние разполагаме и поради това, че община Пловдив към момента не е сметнала за приоритет обновяване на пътната инфраструктура в нашия район. Кой ви е най-проблемният участък всъщност в Тракия или навсякъде е равномерно? Вижте, булевард Освобождение и булевард Цар Симеон са двата големи ключови булеварда, които се ползват масово от тракийци, както и от преминаващите през Пловдив, идвайки от Асеноградско шосе. Пътя за магистралата, всичко минава през булевард Цар Симеон. Тези две пътни артерии към днешна дата са в доста окаяно състояние. Ние запълваме дупки на участъци, на които те са за преасфалтиране. Тези участъци не са участъци, които трябва да запълниш дупка. Там трябва да направиш цялостно преасфалтиране на големи кръпки, за да можеш до известна степен да подобриш инфраструктурата. Да не кажа, че просто вече някои от тях дори не стават за закърпване, те просто трябва да бъдат преасфалтирани от начало до край. Ние плавно преминахме към втората тема в нашето предаване, именно строителството в Пловдив, обемите най-вече на строителството. Това също е тема, която вие детайлно следите. Да. Как върват обемите на строителството в Пловдив? Май не му се вижда още края на това. Продължава да има свободни площи, където да се строи. Не му се вижда края. На града, макар и с малка възможност за разрастване на страни, намират начин инвеститорите да намират парцели, да осъществяват строителство. И тук е редно да кажем, че няма нищо лошо в това града да се развива, но трябва да бъде много планирано и трябва да не бъде за сметка на вече живущите там. Защото сме във всички квартали свидетели на парадокса, как всъщност вече изчезват градинките в квартала, детските площадки за игра, няма въздух, дори толкова населено е, толкова голяма плътност на строителството има, че града се задъхва буквално под тия тонове бетон. Последните данни за последното тримесечие на 2025 година показаха рекордни количества на издадени разрешения за строеж, одобрени строителни книжа, както и на новозапочнали строежи, но тогава Пловдив буквално щупи всички рекорди. Аз съм си записала тук, че са данни, но аз ще кажа сега за настоящото тримесечие на 2026, защото знаете... Защото е най-прясно. Не само, защото в края на годината винаги инвеститорите бързат да изкарат документацията си и така малко изкуствено се завишават цифрите, показателите, а пък в началото на годината има леко пък изкуствено занижаване, заради това, че много от строителствата, които иначе в средата на годината биха вървяли по темпи програма, там се бърза, в другата после има лек вакуум, но така или иначе точно показателите от първото тримесечие, които показват спад от 20% на жилищните сгради, но на фона на рекордните стойности от предходното тримесечие, това е нещо. Пловдив отново е лидер в България. Не спрямо София. Ние имаме одобрени повече сгради през първите 3 месеца като брой през първите 3 месеца на 2026. Разбира се, говорим за областта, защото такива са данните, е редно да го кажем. Да. 368 разрешения за строеж са издадени за нови сгради, за 368 нови сгради, които имат 2235 апартамента в тях и са на площ от 259 000 квадратни метра. Това е само жилищно строителство. Отделно имаме 127 други сгради. Това са бизнес, промишлени, може да са културни, здравеопазване, сгради с площ от 88 000 квадратни метра и това са проектите, които тепърва ще стартират на първа копка. Много силно вярвам в един принцип: няма начин да няма начин. Това винаги ме е водило. В момента, в който имам някаква идея, обикновено идеите са ми доста смели, така силно се фокусирам върху реализирането й. Така успяхме да направим планетариума, залата с живи пеперуди, която построихме горе, залата с динозаврите, новата експозиционна част, която е в сградата на обредния дом Африка и Австралия с зоокафето. Примерите тук са много. Обикновено, когато имаш някаква идея, винаги срещу тебе излизат страшно много хора, които ти казват: няма смисъл, това не го прави, защото няма да стане, само ще си стъжниш живота и ще ти стане трудно. Ние имаме две много интересни неща, които да изкоментираме. Пропусна да кажеш това, което направи за пеперудите горе в бившето ванско помещение. Това също беше в границата на невъзможното.
много силно ме убеждаваха, че безмислено няма да стане, няма да има приходи, няма да може да го поддържаме. Но от 2015 година Да, те до са с сега, отделен билет. те Залата са с папироидите с отделен билет. Казваш, че това има успех. Има огромен успех. Идеята ми възникна след едно посещение в Виена на Шметерлинхаус. Има зала за пеперуди, доста по-голям като обем, но имаше огромна опашка отпред за хора, които искат да ги видят. Ние създадахме умален модел, който се оказа даже по-успешен от английския, защото когато имаш малък обем, много по-лесно можеш да видиш пеперудите около себе си. И 2 пъти в месец от Англия през Холандия получаваме какавиди, 150-200 екземпляра от различни видове. Тя самата фирма доставчик си има един списък и ние си избираме какви какавиди искаме. За ден и половина пристигат, излюпват се в залата и посетителите имат възможност да ги видят. И най-важното, което искаме да направим, е всъщност това, че искаме да има едно преживяване. Не просто да влезат да видят едни пеперуди, да усетят влагата, да видят джунглата с истинските растения, реалните растения в средата, на която живеят пеперудите. Колко издания днес пази Пловдивската библиотека в хранилището си? Сега, това е труден въпрос, тъй като ние нямаме пълна ретроконверсия на всички заглавия, за да можем да кажем. Сега нека кажем, че това, което е корпуса, което пловдивчани Корпуса познават... от 14-етажната сграда, трябва да им кажем, много често питат къде има 14 етажа на Иван Вазов. 14 етажа е пълно с книги. Като Това почнем от средновековие, кулата. Където всъщност е хранилището на Пловдивската библиотека. Да, сега Другото е читалнята предимно. читални, различни служби. Когато забележите как е построена тази сграда, архитект Милева я прави като средновековен дворец, точно като библиотеките в Северна Италия. Като средновековен манастир, искам да кажа, с кула, бойница. И тя така е издържана, нали, по този вид. Тя е в стила брутализъм, но е по този вид. Бруталистична. Сградата е бруталистична. Концепцията е в гол бетон, метал, камък и дърво. Изключително добре направена, точно по стила, британския стил на брутализма е. Изключително качество. Брутализма се е зародил в Великобритания. В Великобритания и тя е направена по... Ако отидете в Скандинавия, може да видите подобни сгради, само че там са поддържани, докато тук не, нали, по някакви обективни причини. Тая кула 14 етажна, която би трябвало да играе вида на истинска кула, бойница. В Северна Италия във всеки един град има такава кула запазена градска. Каква е целта на тая градска кула? Като дойдат геновесците или нападат някои други, да приберете златото, децата и книгите на града в тая кула и да чакате помощ, ако дойде. В Османската империя всички кули са съборени. Всички кули са съборени. Ние нямаме средновековни кули. Освен Хрелевата кула. Да, В да кажем Рилския така, манастир. малката кула в гушевите конаци, за които говорих. Защото малко покрай кърджалийството разрешават отново строеж на кули, но това е твърде късно, това не е средновековие. И всъщност, когато архитект Милева дава заданието да прави Пловдивската библиотека, тя решава да направи градска кула. И Пловдив има градска кула, въпреки че е в стил брутализъм. И в тая градска кула Колко заглавия има там? се пазят около 10 милиона книжни тела. 10 милиона книжни тела. Смятам аз, че така и архивни единици, фотографски единици, картографски, около 2 милиона и половина заглавия, трябва да кажем. Така има, но като смятам, че като тела и като единици, най-вероятно са около 10 милиона. Така смятам аз. И вътре всичко от средновековието до последно издадената българска книга. И тая библиотека вече е пълна, между другото, трябва да кажем. Някога 74-та година, като се построили, смятали, че ще имат много място. Но вече нямаме, така че търсиме и други хранилища, други опции, за да може да направим. Всъщност какъв бюджет разполага районното кметство, за да може да се справя с проблемите? Ами все още не мога да кажа за тази година. За миналите години, За миналата година бяхме с 1 милион и 300, по-миналата бяхме с 1 милион и 600 хиляди лева. Тоест това на 100 хиляди население, колко се пада по лев и 60 на човек? Може би над 100 хиляди население, по 16 регистрирани, лева, да. По 16, по 16 лева на човек. Да. И това е крайно недостатъчно. Това е крайно недостатъчно, абсолютно, тук няма спор.
В района всъщност каквито и средства да се инвестират, те пак ще бъдат крайно недостатъчни, тъй като години назад този район е бил оставен на заден план като южен. Нали? Сега аз се опитвам да променя това и няма да спра до последния си ден да се боря до последния си ден, когато бъда кмет, да се боря за район Южен. Това трябва да бъдат сигурни гражданите на Южен и на Пловдив. Иначе като цяло много проекти имаме. Влизайки в кметството имахме един оставен проект със строително разрешение и няколко такива, които нямах строително разрешение. Те бяха още по-стари. Изкарахме им на тях, което можахме да окомплектоваме, да оправим. Направихме нови проектирания, защото в крайна сметка няма ли проектиране, няма как само с текущи ремонти да правим по едно тротуарче и една уличка да фрезоваме. Трябват си нови улици, нови проекти. Район Южен е изправен пред един доста сериозен проблем за близко бъдеще. Това е отварянето на прохода пред Централна гара, откъдето от към страната на район Южен не е ясно на къде ще отидат автомобилите. Докато от към страната на район Централен малко или много е решено, тъй като се влива директно в булевард Васил Априлов, то от към Южен те първо предстои изграждане на инфраструктурата. Да, и там се бавим, защото имахме доста дълги преговори с БДЖ, които са собственик на един имот, които година може би твърдяха, че ще го дарят на общината. Това е и там, където имаше магазин за 1 лев и няколко будки Точно различни. така, който имот е изключително важен, за да може да се направи ухото, което ще води към улица Кукуш, която трябва да поеме голяма част от трафика на тази връзка. Но в крайна сметка взехме решение, общината взе решение, че ще отчужди имот. Направих всички процедури и в момента БДЖ жалят заповедта за отчуждение, защото искали малко повече пари, което е за мен просто е нечувано. Държавното предприятие да жали общинската заповед, тъй като в крайна сметка този проект се изгражда с държавни пари, той не е с общински пари. Така е. И странно ми е на мен, наистина ми е странно държавата как така сама се саботира. Всъщност, вие вършите работата на община Пловдив и това е показателното, че живущите там в Сахат Тепе се принуждават да облагородят един район, който район всъщност трябва да е талон за цяло Пловдив. Абсолютно, тъй като това е центъра на Пловдив, това Тепе е най-близко до главната улица и много гости и туристи идват да посещават забележителностите. Часовниковата кула, водният часовник, който общината възстанови. И просто искаме да живеем в малко по-подредена и по-чиста среда. Разбира се, общината също ни помага, но общината според мен в момента и паркови градини няма необходимия ресурс да обърне и на СХТП и на другите хълмове, тъй като примерно СХТП е 22 декара, камениста, зелена площ. Много е трудно, поне за момента общината с този бюджет и с тези хора, които работят там, основно на пенсионна възраст или предпенсионна възраст, да поддържат зелените площи в едно така задоволително състояние. Не стигат определено силите на общинското предприятие, това е видно, бюджета му е малък, а хората, както и ти сам си отбелязвал, хората, които работят там са в предпенсионна възраст, т.е. на тях и физическите им сили не стигат да работят, т.е. тук трябва пълен ремонт на това общинско предприятие. Ами да ви кажа, аз съм си мислил, че пловдивските тепета трябва да имат уредници или да бъде създадено отделно общинско предприятие, което да се грижи за зелената система на тепетата, така както примерно има общинско предприятие за колодрума или за зоологическата градина, защо да няма и общинско предприятие, което да се грижи само за семейните тепета, тъй като в общи линии говорим за едни същи проблеми, нали, озеленяване, чистота, охрана, възстановителни дейности, ремонти и така нататък. Уредници или общинско предприятие или да се измисли по някакъв начин концесия. Ползвали сме услугите на външни фирми, между другото резултатът е страхотен. Но проблемът е, че аз си го плащам това от джоба. Всяка година поне 3 пъти плащам на фирма за озеленяване, която идва коси тривите, оформя храстите и резултатът е добър. Това, което общината трудно го постига, примерно
от северната част на СХТП. Там храстите не са оформени, примерно, може би 15 години. Не знам по каква причина. Липсва техника, ресурс и бюджет на паркови градини, за да поддържат екосистемата в едно добро състояние. Ние проблемите ги знаем, ние не ги обвиняваме, не работим с тях. Много директори сме работили. Хората казват, че не могат да отдиват време и ресурс за така огромна площ, примерно каквато е СХТП, 22 декара. Дори техника не може да стигне. В момента има едни сухи колани над Печерското дружество, които висят опасно и те падат и ще повредят скъпия ремонт, който общината извърши. Дори общината на посъветка да отидем към пожарната и там вече да търсим някакво съдействие, как могат да бъдат отстранени с стълби, с алпинисти. Тоест общината за нещо, което не е на собственост, насочва физическите лица да търсят сами помощ от пожарната. Те казват, нямаме техника, тук не може да дойде кола, не може да дойде вишка, не може да ви помогнем и така. Това, което ви се отпуска от голяма община за бюджет, достатъчен ли ви е, за да може вие да си гриете за нуждите на района? Със сигурност не е достатъчен. Специално и тази година е страшно специфична. Както знаете, нямаме национален бюджет приет, респективно няма местни бюджети приети. До преди 2 седмици дори нямаше приет и разчет за капиталовите разходи, което не даваше възможност никой от новите обекти да могат да бъдат стартирани. Единствено и само се разплащаха текущите разходи и то най-важните от тях. Молбата ми към кмета, към общински съвет е да се заделят повече средства тази година за тротуарни настилки и за изграждане на напоителни системи. Защото Пловдив като един изключително горещ град има нужда парковите зони да бъдат зелени. Особено когато дойдат джегите юни, юли, август до средата на септември, няма ли напояване, няма как да говорим изобщо за зелена система. За тротуарните настилки е една изключително болна тема, тъй като една немалка част от тях са на възрастта на моите родители. И тяхната амортизация е достигнала до там, че на места наистина има и участъци, които са непроходими. Така е, много участъци, не само за пешеходци обикновени, но да не говорим майка с детска количка, много трудно преминават, принуждават се да върват по шосето. Това, разбира се, е проблем в целия град. Да отбележим, че миналия мандат, специално по времето на когато кмет беше Здравко Димитров, в Пловдив се изградиха 0 линейни метра нови тротуари, не бяха заделени никакви средства и това няма как да не се отразява върху всички тротуари в града. Това беше проблем. Сега, както казвате, вероятно ще се заделят средства или вие ще искате средства за тротуари? Знаете, ежегодно искаме средства, за да могат поетапно да бъдат подменени тия настилки. Но смятам тук, че наистина Пловдив трябва да има една политика в тази посока. Водейки се по примера на столицата, по времето на госпожа Фандъкова, там се прие една политика всеки един от районите ежегодно по близо 2 милиона да инвестират само в тротуарни настилки, което вече започна да дава своите резултати. Всеки един от районните кметове спрямо анализа, който си е направил за натовараемост на тези участъци, респективно за амортизацията на различните участъци, си дава предложенията, за да могат да бъдат подменени. Тъй като една качествена подмяна на тротуарни настилки дава съответно в годините една възможност от 30-40 години напред да бъдат само единствено използвани. Надявам се тези дългосрочни политики да се заложат и занапред в нашия град, защото няма друг начин, по който този проблем да бъде решен. Как работите с кмета Костадин Димитров? Така, когато му представяте проблемите на района във връзка с това какъв бюджет да искате, имате ли, срещате ли разбиране при него за проблемите на района? Всеки един казус, говоря за важни казуси, нали, бъде представен на господин кмет. Както знаете, обикновено всеки вторник имаме оперативки и там всеки един от колегите казва какви са текущите проблеми и кои са така важните стратегически обекти, които реално трябва да бъдат реализирани.
На този етап спокойно може да кажем, че има комуникация, но липсата на достатъчно финансиране оказва своето влияние. Сега някакси стана така, че в момента идват едни хора, които са наемници, които той е наясно, че ако направи няколко добри мача или един сезон, ако успее да изкара, ще го бутнат някъде втора, трета дивизия в Западна Европа и на него това му е целта. Това е играта и на менеджера и по този начин обаче се прекъсна връзката между школата първо и второ между самите фенове, нали, и отборите. И това вече тук всичко зависи от президента на клубовете. Значи, нали, като гледам тук Локомотив, като че ли малко повече налагат собствени юноши. Така е, да. Но това, пак казвам, това е ролята на президента, защото трябва да проведем някой да дойде отвънка, ние да го ползва като трамплин от тук да го проведем. Не е ли по-сладко да направиш собствени юноша и да го проведеш навънка? Цялото това усилие, което правим, то не води до резултат. Ние дали ще си играем с българите, с нашите юноши, с нашите момчета, които по-добре те да играят, за да се обиграват, или дали ще играят всички тия наемници отвънка, резултат в класирането май няма да е толкова по-голям. Напротив, ако се инвестира в юноши дългосрочно, вероятно резултат ще е в пъти по-добър. Значи, тук проблема вече идва и опираме и до феновете. Значи феновете искат бързи резултати. Не ги интересува, нали, толкова много. Ето отбора ще изпадне. Няма бе, тръгваш, приемаш политика, която да играят примерно 6-7 човека българи. И то наши момчета, да вкарваш на годината, да не вкарваме по 5, нали. По един да вкараме напълно достатъчно. Един-двама да вкараме в мъжки отбор. Нали, е напълно достатъчно. Дайте шанс на тези нашите деца. Това е тук за приличкаме на, какво да ви кажа сега. После казват, няма национален отбор. И как да има национален отбор? Къде са българите, къде играят? Айде да видим колко българи е, то национален селекционер, откъде ги избере. Ги търси в горите там. Тоест ние това, което си мислим, че е дъното на националния отбор, вероятно ще става и по-лошо. Ако продължаваме с тези, поне сега въведаха да играят, нали, повече българи. Нали, това е, пак казвам, до година ще въведат още повече българи да играят. Няма управия, иначе нямаме управия. И трябва да ги търсим навънка някой наш, който са излезнали навънка и децата са израснали навънка. Те по принцип Хърватска повече са така, нали? И Сърбия имат доста хора навънка. Израснали в чужди школи и да ги вземем за национален отбор. Друг начин не виждам как ще стане. Тук както не си налагам юношите, няма да стане. Няма да стане. Има няколко важни артерии в Пловдив, които трябва да се реализират. Това е околовръстното, безспорно. Връзката в Асеновградско шосе към магистралата. Няколко пъти се правят първи копки, са новия министър го спря, намериха забележки към проекта, защото целият трафик от Асеновград, Смолян, Хасково не е толкова, минава през Пловдив, Цар Симеон като първия вариант на околовръстен път, Скобелева майка, там също има много конфликти, за да излезе на магистралата в посока София или Бургас. Това нещо е важно. То всъщност там, дори да се реализира участъка от Асеновградско шосе до Скобелева майка, ако го няма околовръстния път, след това пък от Асеновградско, след това от Скобелева майка до магистрала от 7 км участък, той си е в стария габарит и ще стане още по-голяма тапа, тъй като ще привлече по-голямо движение, но ще се запуши след това в тясна тръба. Или новата връзка трябва светкавично да бъде продължена с разширение на старата до магистралата, иначе е лишено от смисъл. Ами точно това е смисъла на устройственото планиране на високи нива, околовръстния път, безспорно. Специално за Тракия много ще помогне връзката на Санкт-Петербург от СПС-а до Скобелева майка. Предполагам, че ще се случи най-вече и заради новата математическа гимназия. Друга много важна връзка, няколко пъти съм говорил с Тошо Пашол, знаем се с него от едно време. Връзката от район Южен към Цар Симеон, преди Асеновградския надлез, сложно съоръжение с много сложни развръзки. Говори се за това. Това е вероятен бъдещ надлез над ЖП линиите, който тръгва от мотокара на Кукленско шосе и излиза в район Тракия. Да. Това също едно такова трасе би успокоило нещата около Сточна гара,
централна гара, защото наистина в момента по най-малкото съпротивление колите се движат там, но като се съберат много, факт сме вече. Най-големият проблем на Пловдив продължава да бъде транспорта и трафика. Ние като казваме транспорт, включваме и градски транспорт, и трафик, и там умни в кавички светофари, околовръстен път също. Ние трябва да търсим като общество заедно тези решения. Това, което наблюдавам аз лично в годините, е помпозност и фанфари. Ние правим това. Да, обаче и го обявяваме, правим пресконференция, показваме там едни карти, таблици и така нататък, Excel, и какво се получава в този момент? То ни трябва 10 години, за да стигнем изобщо до някакво елементарно начало. Защото ние нямаме план за действие. Включително, като казах план за действие, сега наводненията на Пловдив. То е ясно, всеки път като завали, има наводнение в Пловдив. Това няма пловдивчанин, който да не знае. Само гости на града, те вече се очудват. И казват, виж какво станало тук. И веднага се излиза и си казва, дъжда е виновен, времето е виновно, но ние нямаме план за действие. Нямаме набелязани 10 критични точки, на които да се работи. И да си каже, като има дъжд, застава там един човек от общината, вади шахтата, изтича се водата и край. Ето, едно елементарно решение в рамките на 1 час работа, примерно, казвам. Не се мисли в тази перспектива. Когато нямаш план, всяко извънредно действие, което се извършва, то е недобре обмислено, струва много пари и накрая видимия резултат остава във времето и трябва да го коригираме наново. За да спре да бъде тук е така, а тук може да бъде по един нормален начин с правила, работещи правила, с решаване на проблемите, трябва да направим може би българите, един нов скок напред към един общи усилия, където да го изградим това общество, в което това нещо да стане работещ като модел. Ние в момента нямаме работещ обществен модел. Най-малките нарушения с най-голямата строгост на закон. Значи, ако той знае, че няма му се размие, че се фалил фаса, повярвайте ми, със сигурност няма да ти чупи джама. Или да изкърти кофичката за смет, или там каквото и друго го дразни, което е общинско или общо или така нататък. Ние просто трябва да ги налагаме.